Здравейте! И днес е Дени Елчо и днес ще играем на Майнкрафт в сървъра на Мистер Жорко. Линка за каналът му и за сървъра в Дискорд ще има в описанието. Това е нашата обща база, която лично на 90% съм правил лично аз. Ето е така изглежда тук. Тук имаме си ферма за зомбита с 2 спаунера. Тук ни е стажът. Има различни неща. След това, след тази картина има така стая. Тук има асансьор нагоре и асансьор надолу. Е, така слизаш. И тук вече има 2 стаи, такова помещение. Тук принципно трябва да е Мистер Жорко, но за сега той тук още нищо не си е сложил, даже врата. Това тук вече е моята стая. Аз съм се сложил и такъв под, тук съм сложил книжни рафтове, тук е нещо като бюро, е такова черно легло. И принципно тук като продължиш, да има крафтинг тейбъл, такова че с някакви глупости, просто рандом неща. И тия стълби, дето видяхте преди малко. Тук ли е това, за да може от фермата да взимаш. В смисъл всичко, което пада от зомбитата да го взимаш. Ето вече има 15 такива. Че знаеш да се отваря. Готино. Сега ще го сложим тук. В момента имам... Баланса ми колко е? 3400. За това видео целта ми е по различни начини да за 30 минути да спечеля 25к. 25к в момента имам, като ще отворим чата, ето аз принципно нищо друго не правя. Сега си пускам телефона, да не отварям си и защитам 20, айде ще кажем половин час. Не е 25 минути, но е по-точно. Така. И мога да ползвам абсолютно нали всичко, което го имам или което ми е в базата. Тъй, че 3, 2, 1, старт. Така, сега, първият ми начин. Така. Тук има много руди. И понеже този сървър не е обикновен, а това е сървър с джобове, т.е. имаш професии. Нали така печеля пари. Опа. Да. Проблема сега. Къде е? Ето ми го вече. Сега малко тук ще трябва да ги убиваме. Очевидно ми пречат. Оп. Тук може би ще стане по-бързо. Има вода. Това е проблем. Голям. Че мога да мисля, че нещо да сложа. Какво става тук е? спират ли, бе?
за сега положението е зле, защото са минали 2 минути и половина. Аз още не съм почнал, но понеже кирката малко беше щупена, сега я оправям, тъй че и без това, нали, трябваше тук малко да се позабавя. Така. Айде, няма да чакам повече. Това тук го оправяте. Принципно. Това стана и там, това ще стане и там, но така. Предполагам, че сега е ден, но аз пак ще опитам да спа. И на сутринта вече ще ползваме различни начини, които да спечелим 25к. По-скоро да е по-интересни 25к, а трябва да имам 30к. Към 26к и нещо ми трябва. Първа вариант е просто да се стреля така нагоре и после да го чупя. Той не е толкова лош. Принципно. За бързи пари смисъл е добър. И че много зависи какво друго. Защото за сега имам само 2 начина да спечеля 25к за 30 минути. Значи, горе-долу трябва в момента време има. В момента са минали почти 5 минути и в момента трябва да печеля по да печеля по 1000 за минута. Много малък шанс за мен. Но това е уникално малък шанс. Да го направя. Не има план Б. Най-вероятно ще по този начин ще изкарвам пари някъде, когато остават 10 минути. Когато вече остават 10 минути, ще пробвам другия начин. Защото този начин може да се за едно качване и слизане към 2К, което е много добре. Не съм малко. Не трябва. Така че това е вече много интересно. Принцип, мистер Жорко скоро трябва да качи видео, което гласуваха хората в чата в Discord, който пак повтарям, че ще има линк в описанието, където ще намерите и линк за този сървър, който е много як. Там искаха да направи от 0 до 10к. Обаче той ще го прави без нищо. И не знам какво ще му се получи. Обаче аз имам челендж, аз имам моите предмети, имам всичко. Имам да спечеля 25к за 30 минути. Това е много трудно в този сървър. Уникално трудно в този сървър. Тъй. Секунда. Така. Малко се позабавихме, но сега вече трябва да забързаме.
През това време е минало са минали. По-скоро ми е по-лесно. Остават 22 минути и 30 секунди. Имам чувство, че няма да успея. Желателно е да събера да имам 30 000, но ако имам 20 000 след края на видеото, ще е добре. Разбира се, едва ли, в смисъл, видеото самото, ако можете да погледнете, че не е там 30-40 минути, защото няма да показвам всичкото копаене по такъв начин. Най-вероятно в момента след маничко, когато стигне първия път додолу, следващите просто пъти ще са на бърз запис там. Защото иначе никой не му се гледа 30 минути, как аз просто се качвам, че дали копая. И че сега слизаме надолу. Кой играе в момента в сървъра? Няма да приема от CPA, защото мисля, че това е трап. Все пак има такъв шанс. Особено от човека, който го праща. Че много съмнявам. Мисля, че 100% е направил някакъв трап, нали? Гениално. Вече сме близко! И те знам дали ще правя така, най-вероятно просто се качвам с един курс, защото те стават много по-бързо, отколкото сега. Сега с тия два курса е много бавно. Много. Но поне вече сме изкарали 1200 долара. Принципно трябва да изкараме някъде към 1800-1900. И ако наистина ги изкараме, това ще е много добре. Как много добре, не? Ако... Значи в най-хубавия случай ни трябва 25к, в най-лошия случай ни трябва поне минимум, за да изпълним малко поне челенджа, ни трябва 15к. 15к и като че ли мога да ги изкарам, но за 25 не знам. Малко повече от 15к. В края на видеото просто трябва да имам в най-лошия случай 20, а в най-хубавия, принципно, първоначалното, трябваше да имам 30. Но сега вече съмнявам, че ще имам толкова. И че... Ето отгоре вижда се, че нали, аз съм с професия майнер, аз съм вече 23 левел, а те са общо 200. Много трябва да играеш, нали, и да копаеш, не просто да играеш. Например, за да таковаш. Има още много професии. Една от тях ще ме покажа, нали, която имам. Вече са най-хубавите професии са майнера, защото в принцип нищо много не ти изисква. Трябва не много неща. Ако имаш добра кирка, принцип да всичко става. И сега дали сега малко спрях за малко играта. Сега просто ще видите сега ще ще видите 10 минута но качване и копане надолу. Но на бърз запис.
Продължаваме. Остават 7 минути и е време за втория начин. Но има голям проблем. Сега оставам всички, нали, руди, защото те няма да ми трябват. Случайно, нали, да ни ги загубя. Проблема е, че ако напиша бъди имам 7000, което е уникално малко. И втория начин, цъкаме цъкам RTP. Добре. Какво? Ти се спомняше? И втория начин е да съм да купая пръст. Този начин не знам, защото първо все пак е малко по-бърз, не се изисква да се качваш, в смисъл ти начин не губиш толкова много време. Плюс това, самата пръст, още като я взимаш, нали, ти можеш да я продаваш. И за това надеждата ми е тук да спечеля малко повече пари, отколкото, нали, в другия начин. Но не знам дали ще стане това. Аз от сега, нали, разбирам, че няма да победя в челенджа, но все пак експеримент и не винаги всичко става. Нали? След това, нали, ще подскажа, нали, ще ви покажа броните си и всички неща, нали. И да, самичите, нали, по-готино. Ще ви покажа, в смисъл, също ще покажа и по-скоро, да, просто ще ви покажа нещата ми, какви са енчантите. Те са диамантени, но имат доста добри енчанти, не са нетherite още. Лава. И след това, може би ще покажа сървъра в Discord, но вече ще видим дали ще влезе в видеото, зависи колко дълго става. Но принципно мисля, че ще успея да го покажа. Там има giveaway, има различни неща, може да спечелите. Ако изпълнявате различни неща, може да станете став и на Minecraft и в това. Сървъра се следи на него, аз лично съм админ и ако там има някакви глупости, ще бъдете баннати от сървъра. Ако не са толкова, нали, в смисъл, ако просто, нали, спамите, ще бъдете предупредени. Ето го мистер Жорко, онър на сървъра. Ще бъдете предупредени, но вече ако пращате някакви глупости, ще бъдете баннати. Да. Там има и IP-то за сървъра. Там сега не го помня, не мога да ви го кажа. Пише от коя версия. Мисля, че беше от 1.21 и нататък. Нали? Тъй, че е добре. Може и на последната версия. В смисъл, той напусна мистер Жорко, не? Максималната версия е 1.20. Да, 1.21.8. Това е максималната версия, на която може да влезете. А за сега ни остават 3 минути! След 3 минути правим резултатите и вече гледаме колко сме спечелили. Но мисля, че не, никакъв смисъл, няма да сме спечелили колкото трябва, защото това са много. Той сървър наистина трудничко се намират различни неща, и че не е толкова лесно. Мисля да взема лаписа, защото все пак и лаписа също ми дава не лоши пари. Щом е това, тогава отиваме така. Продаваме това. Оп. Сега ще мина, нали, от всякъде къде съм копал, нали, защото
Защото ми бил препълнен инвентар, аз то даже не съм го видял. Нищо. Не е толкова голям проблем, аз смета ги събрах. И последни 2 минутки и челенджа се вършва. Това е проблем. Бързо, купай максимално колкото може повече. Били това, аз отивам нали в базата и там вече ще продам останалата пръст, която има. Не! Скелет! Не! Копай. Не ми остава много време, затова просто ще копая тук. Колко време ми остава? 1 минута и 23 секунди. Много зле. Още лампи. Да, добре, не е толкова голям проблем с това. Хайде, давай. Последни минути. Трябва максимално много да взема. Да, аз не съм най-подходящите условия за да взема максимално много, но пак се опитвам да взема максимално много. Колко време остава? 40 секунди! Давай. Остава съвсем мъничко. Тук дочупвам. Малко остава. Оп. И времето изтече. Това отивам на Home. Искам така, отивам тук и продавам това максимално, което мога да продам. Ей така. Плюс $700, това не е зле. Това нали го връщаме тук. И внимание, въпрос. Специално аз чакам, нали, да видим, за да има някаква, така, скаже, интрига, колко съм спечелил. Пишем командата Money. Защо не ми дава? Така, пишем командата Money и 3, 2, 1. 10к! Много зле. Трябваше да имам 30. После го промених на 20, но даже това не успях. 30к, в смисъл 30 минути е много малко време за този сървър да спечелиш там толкова много пари. Просто не знам по какъв начин трябва да го печелиш това. Тъй, че е достатъчно трудно. Сега малко ще си завърна кирката, но това вече го гледам, нали, след това. Кирката ми е такава, тя ми е доста добра, наистина. Само дете не е Netherite, меча ми е такъв, лопата ми е такава, такива са ми броните. Те не са всички донаправени, да? В смисъл, жилетката и и шапката сме направени, но панталоните и това не. Така. След, нали... да, така. Принципно няма да показвам, нали, сега групата. По линка вече ще влезете и ще таковате, ще видите, да? И това беше днес и чао!